И здравейте, хора! Днес ще играем Call of Duty, както виждате. Не забравяйте да се абонирате и да харесате. Както виждате, започнахме на новия мод. Сега ще... Този мод ви пуска на рандом и сега играем на Deathmatch. Може да ви пусне на други модове, като Attack on Undead, Rapid Fire и доста модове. За Deathmatch ще взема това оръжие, M4-ката, и да започваме. Ще слезам долу и ще мина тук да видя дали има хора. И така ще пробвам да ги ударя в гръб, но не, SMG. Според вас, ако SMG-тата, които ги дават от Lee Battle Pass, хубави ли са? Защото според мен не са най-добрите SMG-та, но стават също. То не е само SMG-та, ами и Assault Rifle-на. Убихме един с бухалката. Извинете, ако игра слабо, но сега влизам в играта да заснема клипът. Не знам дали видяхте какво стана, но се цъка копчето за ударенето и то не ми удреше. Тук откраднахме на нашия кил, ама нищо. Да видям се, че отдолу има брадва, която е много по-добра от бухалката. И сега да я взема. Но нямаше. Ще тръгнем от тук и ще пробвам. Аз не мога да видя хора. Не е много хора. Разбрахме, че тук има хора, те наши сука са се били през цялото време, сигурно, аз съм се явах някакъв пълен простак и просто не съм идвал. И умрах по най-ратарския начин. Ще изиграя две игри, пак да гледам епизода да стане около 10 минути. О, не. Ще сменя оръжието и ще взема калашник. АК-47 и... Ще сложа мина тук и би трябвало тук да има човек, който ни уби миналия път. Но той си е тръгнал. Малко ми е странно, че никой още не е пуснал пратка или нещо подобно. Бихме го. Не знам дали някой видя, но преди малко щита ми беше пълен и сега ми го махна, но пак се напълни в момента. Пъсвам се го целя, не знам шо. Не, умрах. Вие с кое ви е любимото оръжие на вас? Като цяло на мен това, което съм в момента и още едно. Това не сте го видяли, ще го изрежа. Това ще го изрежа цялото. Маля за фана ще го оставя. Не мога да намеря хора.
трябва 3 кило на тях 2 и аз съм един умрял. Пускам меча нарочно. А, финишно. Победихме тази игра, 39 на 40 ги бихме. Ще спъра видеото и ще ви пусна. Извинете хора, ние започнахме игра, си мисля, че съм пуснал клипът, но не съм го бил пуснал и се извинявам. Ще продължа от тази игра и кога свърща направо ще спре клипа. Моля. Помислих си, че нашия го отби... Не знам как. О, вау. А, вау. Този ме уби през нашия, но... Стои 50, но слин си... 150 трябва да вземем. Ние сме взели 6. Много добре виждам. Много добре се справяме като гледам. Тук ни е хардпоинта, ние гледам, ще гледам сега да го пазя. И ще върна направо, когато стане изпълнено. Хората, като го спрях, не нападнаха и... Докато го пусна, не убиха. Тук може ли да се цели? Аз не знаех, че през това може да се цели. Ще му фърля граната. Е, какво? А той не е бил там. Трябва да спечелим играта, но като гледам ще я загубим. Вау. Повече не можахте ли ми дойдете? Това е. Така посрещат. Хвам, трябва да влезете при тях да ги биете и те веднага ви чакат 10 човека. Това няма да го коментираме. Просто то на мой кил няма да го коментирам. То не беше кил на противника. 149, ако не ни вземат нито един път по хардпоинта, може да ги бием. Не умирам така. И за... Аз като умрях, ще остана. Ими... Хора, това ще е всичко днешния клип. Не забравяйте харесате да се абонирате и довиждане.